Здравейте, много ми е приятно да съм отново тук и да си говорим за онлайн присъствието ни, но този път в контекста на времето и как да го оптимизираме и какви дигитални инструменти можем да използваме за това. Много важно нещо, което трябва да направим е да си видим скрин тайма на телефона. Започвам именно с нещо болезнено, но в същото време е полезно, екранното време и къде ви отива денят. Веднъж реших да видя колко време прекарвам в телефона, отварям скрин тайма му и виждам повече от 6 часа онлайн в различни апликации, Instagram, Facebook, LinkedIn, Netflix, така нататък. Първо си казах, нали, на мен до някъде това ми е работата, без Netflix, разбира се, но и той беше включен в скрин тайма. После обаче си казах, реално аз нямам нужда да стоя толкова време в социалните мрежи, да свърша работа за някой клиент. В крайна сметка аз подготвям всичко предварително, после само трябва да се публикуват. 6 часа категорично не означава, че аз съм работила активно през тези 6 часа в социалните мрежи. Означава, че просто съм си цъкала абсолютно безцелно и времето ми е отлетяло. Затова вижте къде ви отива времето. Започнете с една седмица наблюдение. Понякога продуктивността идва не от нов инструмент, а от осъзнаването, че има проблем. Знам, че има инструмент, който да ви подпомага в това нещо, нарича се OneSec. Може би едно от най-досадните, но и полезни приложения. Аз лично го изпробвах за известен период от време. Той прави нещо брилянтно. Карате да изчакаш една секунда преди да отвориш любимите си разсейващи приложения. Примерно кликваш върху Instagram и то ти казва, почакай малко, сигурен ли си? И изведнъж се усещаш, че ти нямаш реална причина да влезеш в даденото приложение. Просто това е навик. Понякога точно тази една секунда е достатъчна да си спестиш 30 минути безцелно скролване. Друг хубав дигитален инструмент – Notion, защото животът не е само списък с задачи. Аз лично обичам нещата да изглеждат красиво и подредено. Там вкарвам задачите си, идеи за клиенти, календар с кампания, понякога дори какво да сготвя за вечеря. Това, че ползвам дигитални инструменти обаче, искам само да кажа, че не означава, че съм оставила хартията някъде там далеч от мен. Обичам да имам и тефтер. Колкото и, нали, в днешно време, или поне за по-младото поколение, това да е малко странно. Аз продължавам да обичам да пиша с химикал, така че специално този инструмент, да, ползвам го понякога, но не и постоянно, просто защото за тези неща аз обичам да пиша и на хартия.